Сега ги гледам тия икономисти, няма да ги назовавам поименно, обикалят телевизиите и обясняват колко е хубаво ние да сме на такъв дефицит. И викат, ма той дефицита бил за инвестиции. Ама изобщо не е вярно, че дефицита е за инвестиции. Дефицита е за раздутите социални разходи, които те ги раздуха последните 2 години. И ми е много странно как тия десни икономисти защитават този бюджет. И се чудих защо се получава така. И ще ви кажа моята теза, аз ще ви го кажа на тях в сряда в пленарна зала. Според мен няма никакво друго обяснение, освен това, че те не са на себе си. Те са хипнотизирани, разбирате ли? Вие сте забелязвали сигурно как Асен Василев не мига. Не мига. Според мен, като го гледат, се хипнотизира и той внушава, че този бюджет е много хубав. Няма друго обяснение, освен така масова психоза в Народното събрание. Да говори, че този бюджет е хубав и че е много готино да изтеглиш 30-40 милиарда дълг в следващите години и че като го теглиш този дълг ще станеш богат. Това ако не е масова психоза, не знам. И ще им препоръчам на колегите да отидат, не знам, да отидат да им леят куршум, да някой поп да се помоли, за да могат да се отмагьосат, защото според мен са омагьосани. И ще им препоръчам да не го гледат повече Асен Василев в очите, защото очевидно той ги хипнотизира и те не са на себе си.